Здравейте! Гледате Пътят на промяната с мен Божидара Пенчева. Всяка събота, точно в 11, ще ви срещаме с хора, които са поели по пътя на промяната и имат какво да разкажат. Тези хора разпространяват доброто, силата на духа и вярата. Гост в предаването днес е едно момиче, победило страха, вестител на надеждата, с която ще си говорим за нейния път към победата на рака. Каня при мен Страшимира Симеонова, но нека преди това чуем малко повече за нея. Страшимира Симеонова е бивш капитан на женския национален отбор по волейбол. Играе както у нас, така и в чужбина, любяща съпруга и майка на две момичета. В началото на годината Страшимира повежда битка, но не в залата, а тази с рака на гърдата. Стартира лечение, което продължава и в момента. Става посланик на социалната кампания «Запази надежда», като застава с лицето си, за да разкаже за пътя на онкопациента. От диагностиката до загубата на гърдата, съхранението на яйцеклетки и лечението на рака на млечната жлеза и косопада. Смела и борбена жена, която приятелите наричат войн и победител. Здравейте, добре дошли. Много се радвам за наша изненада. Ти днес пристигна с твоята голяма дъщеря Моника. Как сте, дами? Как си, Мони? Добре. Страши ти, как се чувстваш? Добре, благодаря за поканата. Да започнем от твоя път на промяната. На какъв етап си в момента от лечението? Докъде стигна? В момента съм на ендокринна терапия, която се изразява в просто системно вземане на таблетки, инжекции в доста дълъг период от време. А какво премина до тук и какво предстои ли? Това е последния етап, на който си в момента? При диагнозата рак на гърда, честно казано, етапите са доста дълги и сякаш нямат край. Но през това, което преминах, е операция, химиотерапия, лъчетерапия и в момента ендокринна хормонотерапия. Ще те върна във времето, когато разбра, че имаш злокачествено образование и гърдата ти трябва да бъде напълно отстранена. Как реагира в този момент? Как реагираха твоите дечица и как се подготви за това, което ти предстои? При прегледа, който преминах и се установи, че трябва да се оперирам, на този етап доктор ми съобщи, че ми предстои махане на бучка, която след това ще се разбере как трябва да продължи лечението. Но когато нямаш така негативна информация от доктора на този етап, разбира се, надеждата в теб до последно е, че всичко ще мине добре. И след десетина дни, когато ми беше назначена операцията, чак тогава трябваше да премина на скенер непосредствено един ден преди операцията и тогава се установи, че освен едната бучка, която аз бях намерила при самопреглед. Тогава се установи, че има и още една. И доктора ми съобщи, че в такъв етап трябва да... Просто няма как гърдата да бъде изрязвана на парче и трябва да съм готова за най-лошото да премахне цялата гърда. Въпреки това аз така бях до последно, се надявах, че ще може да я спаси, но веднага след операцията, когато ме пренесаха от операционната в стаята и почнах да излизам от опойка, така погледнах и видях превръзката, дренажа и разбрах, че просто е трябвало да стане по-драстична операцията, както ме беше предупредил. Нямах много така време да се самосъжалявам, защото около мен имаше и други жени в такава ситуация. Имаше едно момиче, което превантивно беше махнал и двете си гърди, тъй като носеше тази предразположеност. Да, генетична обремененост. Да. Тя така ми дъхна много кураж и ми каза, не се притеснява и всичко ще бъде наред. И някак си така се поуспокоих. А твоите момичета, как реагирах? Относно операцията, те почти нямаха наблюдение, защото аз
беше през зимата, така винаги носих широки дрехи, въпреки че бях един месец с два дренажа. Някакси ги прикривах, даже едната сестра ми каза, че съм една от най-изобретателните относно пренасянето на дренажите. Те са две шишенца, около 300 мл, които се пълнат с течност. Имаше един момент, който буквално човек свиква с състоянието и положението, в което е. А след като е извършена мастектомията, следващата стъпка е била да замразите твоите клетки с надежда един ден да имате още дечица. Аз съм благодарна на моя доктор, доктор Атанасов, който ме посъветва веднага още на първичния преглед, в който аз дори не съм осъзнала така от дистанцията на времето. Разбирам, че още тогава той осъзнал, че ще премина през химиотерапия, лъчетерапия, че това е до някъде доста сериозна диагноза. Още тогава той ме посъветва да съхраня яйцеклетки и някак си той така насочи вниманието ми към някакво бъдеще, а не към предстоящи тежки диагнози, лечение, операции, терапии. И в процеса около 10 дни, в който чакахме резултатите от хистологията, тогава извършахме процедурата при доктор Стаменов за съхраняване на яйцеклетки, която не е нищо сложно, буквално една козметична процедура. Има някакъв подготвителен процес? Да, има подготвителен, процес. Даже искам да кажа, че голяма част от това до 34 годишна възраст се заплаща от държавата. Така че дори човек да няма предразположения или не му предстоят тежки терапии, може да си съхрани за себе си. За... И това се покрива от държавата? Да. Това е страхотно, че го казваш. Да. Много е хубаво. Също така е, нали, друга съвсем далечна тема и дарителството на яйцеклетки, което е едно от най-благородните неща, които може да направиш. Да, дискутирали сме тук в нашия ефир. Това е друга... Ефир. Ако човек реши да ни използва тези яйцеклетки, винаги може да ги дари. А когато дойде момента да се разделиш с косата си, ти знаем, че много си държала на твоята прекрасна, буйна, гъста коса. Как се почувства в този момент? Как ти се отрази това или просто вече гледаш изцяло да спазваш стриктно протоколите, да гледаш напред и все пак си съхранила и надежда за бъдещето? Буквално. Моят онколог доктор Щерев, той като мъж веднага подчерта това, че ще загубя косата си, каквото и да предприемем, защото има някои варианти, но при моето лечение и моите медикаменти, които ще се използват, няма да помогне. Това са неохлаждащи каски, но той категорично ми каза, че няма да помогнат, да не се надявам. Тогава някак си, когато ми го каза, но все още имах коса, имаш време да се подготвиш психически за този момент, че не от днес за утре, ами поетапно, но това ще се случи. Ти го очакваш този момент, рано или късно той ще дойде. Просто ние сме много критични към себе си. Обществото е много критично и в един момент ти си мислиш какво ще казваш от околните за теб, когато те видят. Но всъщност това е едно лечение, което това е част от лечението. За да бъде то ефективно, е неизбежно да загубиш косата си. И тези жени, които след това срещаш в отделението, виждаш, че са по същия начин, просто с шалче или нещо са си сложили, това са много смели жени.